Здравейте, приятели! Аз съм шеф Виктор Ангелов. Малцина от вас знаят, че детската ми мечта беше да стана тираджия. Не се осъществи. Станах готвач. Днес обаче искам да ви покажа как от класически ястия ще трансформираме в феноменално вкусни нови рецепти. Идайте с мене! И така, приятели, започваме с класическото пиле с ориз. За целта пълниме касеролата с вода. Палиме котлона. Продължаваме с щипка сол. За хубав бульон слагаме дръжките от магданоза. По този начин. Ще ни трябва и глава лук. Парче от нея влиза в бульона. 2-3 зърна бахар. Слагаме капак, за да завари по-бързо. И пристъпваме към оформяне на пилето. За ястията, които съм ви подготвил днес, ще ни трябва половин пиле. Другата половина може да се запазите за други ястия. Днес ще ви покажа как от половин пиле ще трансформираме класическото пиле с ориз в 3 феноменално вкусни ястия. Бързи, питателни и здравословни. Отделяме бутче, крило, гърдата, срязана през средата, за да се сготви по-бързо. И разбира се, целият скелет влиза също в бульона. Като не забравяме любимата ми трътка. Продължаваме с рязането на лука. Една глава ще е напълно достатъчна. Не е нужно да сте особено прецизни, така или иначе ще го задушим. На практика сме готови. В момента, в който се свари пилето, запържаме лука, добавяме ориза, връщаме всичко в тигана и след 20 минути пилето с ориз е напълно готово. Да видим докъде е пилето. Чудесно сварено, вадиме го. Пристъпваме към запържване на месото за хубав златист цвят. Отсеждаме месото от бульона. Запържваме с цвят. И в същата мазнина с ароматите от пилето ще запържиме лука, след това ще добавим ориза и щипка къри. Малко прясно счупен черен пипер. Докато запържваме пилето, ще добавим и лука. Проверяваме пилето, вече е златисто, лука започна да хваща приятен златист загар. Вадиме пилето. И добавяме 200 грама ориз. Запържваме го докато се отцъкли, трябва да стане прозрачен. Няма да добавям повече сол в ястието, тъй като подсолихме бульона, подсолихме и лукът, има достатъчно вкус. Това, което ще добавя обаче, закачката в тази рецепта, е щипка къри. Кърито, както знаете, е микс от няколко подправки. Основните вътре са куркума и кимьон. Обожавам ги и двете. Куркумата ще даде много приятен златист цвят на ястието. Колкото по-добре запържите ориза, толкова повече си гарантирате, че няма да залепне при готвенето. Ориза вече е добре запържен. Пристъпваме към добавянето на бульона. Съотношението е 3 към 1. 3 части бульон, 1 част ориз. Чудесно. Остана само да върнем парчетата месо в ориза.
Опитваме финално. Абсолютно съвършенство. Покриваме с капак, намаляме силата на огъня и чакаме да се случи магията. Да опитаме. О, да. Оризът е станал съвършен. Оформяме порцията. Парче пиле, още едно хубаво парче, малко магданоса за свежест, прясно счукан черен пипер, вуаля! Пиле с ориз. Класика! Това беше от мен. Желая ви приятен път, здрави гуми и газ!